Уважаеми гости, скъпи домакини, скъпи участници, вашите аплодисменти за колектива на читалище Искра 1893, село Паламарца, община Попово, област Търговище. Те ще представят Бъдни вечери и Коледа в Паламарца. Надявам се, че ще ви бъде любопитно, затова заповядайте по-близо до сцената. За нашето село, за нашите хора, за табииците им, за празниците ни, за Коледа. Това Паламарца е най-любото село от цяла Поповска околия. Ама и челяците ни, където майора, жените ни, много работни. И на Лайналото, и надолу, и по Жътва и Ярман.
Мъжете ни малко бучавци падат, зато им думат капанци. Раптят нашите хора! Ама до Димитров ден, когато сборва нашето село, тук се усилната рапта. По Димитров ден веки, синкото и прибрано, виното и обатлаците, пиперенцата и тя и отасала, заващат сиденките. Най-обарите сиденки от Паламарца стават у нашата мола, от сам ряката, край Коженте. Там и музикантите му музиканти, и ергелите му ергелици и зумби се правят. Аз отдадам ураткини на сиденки, за кой да видя каква коледа ще направят и лошо Иван дол седи коледарен, че на радка се надявал. Тя коледа у нашето село и 3 деня. Най-напред и малка коледа. Ние думаме чудурка. Подир пламне малките момченца с натицани кълпачета, ширени ченчички през рамо, с чувалски сопички ще идат у всяка къща. Стопаните ще ги посрещнат с едно полваче жито и чубик, пък те ще удрят с сопичките си у него и ще думат: чудур-бутур коледе, дай ми бабо оричи, чудур-бутур коледе, дай ми бабо кравайчи. Баба думаше, тъй викали децата, за код житото да наспоряло и да станало толкова високо. Стопанката ще им пусне ученчичките, кравайчета, бучки зар, паталки и гевречета. Ще завани и голямата шутня по коледа за бъдни вечер. Секърви и булки ще заванат да месят лябое. Ситото ще присява 3 пъти брашното, да и меко като кудрина. В разляво ще турят цялата къща, и устете, и пиленцата, и цветята. Ще нагласят и вид при вид кравай за коледарите. Мъжете ще наточат виното и ракията. Най-стария и децата ще нагласят бъднико. Ще турят у него тамян, ще го полеят на кръст с вино и миро от църква. Бъднико ще гори цяла нощ, да и светло на Богородица, че се ражда Божие чедо. По-младите ще турят синията. На нея 9 постни манши, 9 месеца Богородица носи Божия син. Ще турят на синията босен Бог, босна пита, връз нея паничка с жито, у него ще запалят и на свеж. Ще турят раки, пиперенца, ябълки, сушенки и паталки. Ще турят и ории. Най-стария ще замиле Мишо и ще прикади синкото на трапезата. Подир той Доро, Амбарио и животните. Ще рече Господнята молитва. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да бъде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое е царството и силата и славата во веки веков. Амин. Благослови, Господи, ястието и питието на Твоите чеда, защото си свят сега и във всички времена. Амин.
отляво ще го дигнат високо. По-младите ще вземат с два пръста от житото. Подирто и ще разчупят ляво. Първото парче ще турят на иконата на Богородица. Ще раздаде стария ляво. Ще отиде парче за стоката, за нивите. Чак тук ще седнат да идат. Докато идат, ще мълчат. Да си оставят плочките и яйцата. Синията няма да дигат. Да избяга късмето от къщата и да може да слязат умрелите да си вземат от синкото по-малко. Ако някой стане, ще бъде приведен, да са приведени от клас житата. Стопанката ще раздаде ории. По ориите ще гледат какъв ще е късмето на всеки за другата година. И убаво е, и тежко е. Бъдни вечери, ражда се Божи чедо, с него и новото слънце, надеждата за всяка капълска къща да има благодат и берекет. По някой време от към Късовска поляна ще зачуи и коледарска песен. У всяка къща ще посрещнат коледари, ще наричат за здрави и берекет. Стопаните ще ги даруват богато, каквото и дала богатата капанска земя. Като лязат у къщата ще мълчат, докато стопанката ми излезе с кравай и заби. Я ще пиете, я вин кушина. Ще настанем за вода течеме. Вода течеме, какво яворо. Да го течеме, да го цепиме. Да го цепиме, да го даваме. Да го даваме. И казва, че ще прави за нас и теб. Че ще замине старост войска. Старост войска, не колата си. Не колата си, буде като нас. Амин. Стопайно, призоват да минат 3 ряки. Първа ряка е Златно жито, втора ряка е Прясно мляко, трета ряка Луино вино. Слава, дружина! Къде път пътува, къде път струва, дойдохме голямото
нашето семейство на канал Цанева Колю. Малко покахме, малко погълчахме. Никво мислехме, той ще ни се сърди. Ама той ни се сърди. Той ни се радва, обрадва, отхвърля, подката като риба на дълбоко, като орел на високо. Него Бог е дарил с нивичка. На нивичката крущица, на крущицата люлчица. В люлчица малко момченце. По-расло. Баща го пращал по витороги козици. По непасно витороги козици. Най-габало по чернооки момичи. Как тейкаше на млади години. Кажете, дружина, амин. Наричали, благославяли. С песен за луди млади любили са, тръгнали към Кожендек. Събакърши по-старите, повели по-младите на черква. Запалили свещичка на иконата на Стъбогородица, помолили са за здраве на синките у къщата, за берекет, по диртуй, по икиндия, на Мегдано мало и голямо ще иди, за голямото уро по колада. Ама и урода ти види окото, 3 ура на едно стават. И ще може да играеш, ще се научиш и оттатък минаваш биля. Урото на колада у Паламарца е женско уро. На него идат коледарите, ще честитят коладата, ще изсипят на ямурлуко даровете. Ожила Иван ще намери на Радка Крабайо и ще го откупи. Чак тук и ще почнат големите игри, нашите капранските, ама и дупе стараченица.